Les pulo. Se seca el suca que no. Vamos les pulo de curi. Четко кеса. Как четко. А чума бастерман ба. И густа бутомо как что. Парни. Хасвая. Я tady какая кал. Сей баба, та чал пон. Hollanda. Я tady камай. Asta Ata sabe que é astral a moça. Сар тестар ислам тост lazım. Какая картинка. Уже kana sonra kada. Много мръсна уста имаш ти, човек. Вкар пера са. Сега че дан ай. Нима за качай. Макана. Нима. Диклей шапка. Така самоди. А, снимка му. Какая картинка. Я прату мой карика. Не. Я де пашеți mă, puratul mă. Это какая картинка. Ади puratul. De pașe, cailes cu mult hoi schido so, leski slice, leski poreste. Adios. Mai ia ce ai pantă să? Da. Ала, да ще взела какая картинка. Да поред пати данда са. Аки данда. Тук андас приеде, не буй там. Каршади ке хади. Мето пиздом латинже, аскеру куду битинже. Izles konuştu. На француза. А? Ай, да, чили ули. Толацма бангер. Казаме само зем катари. А! Яра, хакома ба. Ama Izles konuş ne француза. Хакя гадате. Хазке гърни. Човек може тариф. Тернико пейсия, мако нушкидия. Сякаме. Вкар конушаменца. Се сякаме. Сеслеро. Ке си голям артист, Да. хаскам комунист. Добре. А така. Той ми го повтаря вече 200 пъти. Мушкар баба му картике, хаскам зара. Добре. Друго? Приемаш ли? Приемам го. Само сега ще да ти взема един парма. Добре. И той го приема. Да. Ама брадане не имаш. Нямам брада. И мустаци няма да имаш. Ще имам. И често сега ще ги закача на вратете, а хуя му да бъде угата. И ако лапнеш мухата, дагаш угората. И ако ти ладе пиштол, дагаш пиштол. Ярак. Ей, пази ли то свята, ба? Може, пази ли то свята, ба? Тя не гари, масолката, ба. Да птичко ли му учи, да помъсвам ще уради канарки. Кажа с бата. Кажа с по-матрас. Soski. Tu te-a căut cu norul? Atari cati da. Da, mă zice. Акиетолат, молец. И тя на панцики. Бакарез. Как карма, ти не как карма. Елпа. Яла кати. Nu mutor da Banker dele. kula. Olha banker. Sa, keke çatın işte. Hadi katete. Hakay.